влизам в кода и почвам да правя каквото си искам. Таланта си на C++ не мога да потискам. Stack Overflow отговарям на въпроси. Да хаквам съседите и удоволствие ми носи. Операционната система сам съм си я писал. Документацията на Intel аз съм им я мислил. Хакването и занаят за мен е много лесен. Мисля, че е време за припева на тая песен, а? Дебъгвам кода и си хода в гаража, пак ще се намажа. Разцъквам слака, записвам трака, от работа в общака, а домашно ме чака. И почвам да коря, бате. Обаче реалността се оказа много по-сурова. Да издържам в Еми вече аз не мога. Професора от кода ми иска да се направи харакири. Ай, той, що не вземе от сега да си го натирим? Хакеранг съм пак и ми забива интернета. Чувствам се глупак, не мога да реша задачата проклета. Чуди се как към този граф да подходя. Явно ще трябва първо някоя колежка да обходя. Дебъгвам кода и си хода в гаража, пак ще се намажа. Разцъквам слака, записвам трака, от работа в общака, а домашно ме чака. И почвам да коря, бате. Дебъгвам кода и си хода в гаража, пак ще се намажа. Разцъквам слака, записвам трака, от работа в общака, а домашно ме чака. И почвам да коря, бате. Чуди се как към този гав да походя. Бъгвам кода и си хода. Тивам га... Чакай, спри!